Зачем? За что захостялась? Бях нападнат от въоръжен бандит. Ау, Боже, момчето, сега не ми направи ли ти нещо този бандит? О, да. Открадна ми домашното по география. Не хитрец ли ми се правиш ти? И сега ще направи част дина смешка. Дай да видим сега колко си добър по биология. Кажи ми, моето момче, какво ще се получи, ако маймуна се кръстосва с крокодил? Страшен грузник, господин. Глупости! Маймуна не може да се кръстосва с крокодил. Не могат да се кръстосват. Е, при вас как се е получило? Двойка получаваш! Това беше от мене, хора. И чао!